Три чести грешки, които най-близките хора правят в опита си да помогнат. Когато става въпрос за зависимости, близките на тези хора бъркат по следния начин. Номер 1. Помагаш му финансово. Купуваш му алкохол, цигари, храна. Оправяш кредитите му, въпреки че той продължава да взима нови. И като цяло му даваш пари, когато ти поиска. Номер 2. Криеш неговия проблем от околните. Правиш всичко възможно никой да не разбере, че той е зависим. Мислиш си, че по този начин предпазваш него и себе си от още проблеми. Преди да премина към номер 3, не забравяй да ме последваш за още полезна и интересна информация. И номер 3. Поставяш ултиматуми, които след това не изпълняваш. Казваш му, че ако още един път употреби, си тръгваш. Или ако още един път употреби, го гониш от вкъщи. Може би му казваш, че ако още един път заложи, спираш да му даваш пари. И още много подобни примери. По този начин той вижда, че си силен само на думи и продължава да прави каквото си иска, защото знае, че всичко ще продължи по-старому. Ако искаш да се научиш на по-ефективен подход, свържи се с мен.